Дами и господа, искам това видео е продължение на видеото, което направих преди малко за влекачите, които минават по нашата улица. Искам само да ви покажа колко пъти е ремонтиран водопровода тук на нашата улица в рамките само на 100 метра. Ето вижте тук този изкоп. Тук имаше авария, която тече може би в продължение на 6 месеца. От тази авария водопровода и избата на комшиите се пълнеше 6 месеца и никой не можеше да разбере откъде идва това. Докато го копаха 3 пъти, докато най-накрая успяха да го затворят. След като направиха ремонта, никой не дойде, никой не го асфалтира. Така се стои. Въпрос на време, докато той водопровод се пукне отново. Тук, само искам да ви покажа всичките тези коловози, които ги виждате тук. Това е резултат на предишното минаване на влекачите. Ето вижте какво става пред нас. Това е на друго место, където имаше друга авария. Тази, мисля, че само един път я копаха, мисля, че ремонтираха и след това искам само да ви покажа на това место, тук, тази авария тук тече в продължение може би на 6 месеца. Почна да тече и зимно време и цялата улица покри с лед, докато най-накрая дойдоха след 3 пъти опити за ремонти, най-накрая успяха да го отремонтират. Въпрос на време, водопровода е много стар, строени през 1946 година, ако не се лъжа. Всичко това е много нежно. Всички тези влекачи е въпрос на време, докато ни напукат водопровода отново. Сега, от тук отиваме по-надолу по улицата. Искам да ви покажа. Значи, тук имаме 3 места, които има аварии, които са копани по 2-3 пъти на место. Ето тук, както виждате, има едно мокро место, което сълзи от преди няколко месеца. Тези влекачи, това нещо няма да остане много дълго. Тук, както виждате, водопровода е напукан, но изглежда аварията не е много голяма и не тече така интензивно. Но тук е въпрос на време, докато това се напука отново. Нека всички да знаят и да видят какво става, защото ни разправят всевъзможни истории и политици, и какви ли не измамници, които ни разправят какви ли не истории. Нека да видите какво става в село Орехово.